Населението на страните с нисък индекс на човешко развитие ще се увеличи с 42,6% за периода 2014-2030 година. Докато в тези с висок индекс е 26%, като основната част от този ръст се дължи на входящата миграция. От всички показатели в индекса за човешко развитие на ООН, демографският прираст на населението е в най-силна отрицателна корелационна зависимост с показателите за грамотност и участие в образователната система. Това са ниво на грамотност, среден брой години в системата на образованието, процент на завършено средно образование, процент на отпаднатите деца.